В това видео ще видим какво е Connection String и ще разгледаме някои Mongo Shell команди за комуникация с базата. Когато се конектваме към MongoDB инстанция с MongoSH и не подадем конкретна база, автоматично ще бъдем закачени към тест базата. С DB командата може да видим настоящата база, към която сме конектнати. Можем да видим, че това е тест. Също е добре да споменем, че в случая MongoSH командата е еквивалентна на следната команда. MongoSH, кавички, MongoDB, localhost 27017. Частта в кавичките се нарича Connection String. Той посочва неща като host, порт, database и други опции и е необходим, когато искаме да се закачим към отдалечена MongoDB инстанция, било то през Mongo Shell, през кода или през графичен интерфейс като MongoDB Compass. Например, за да се свържем с клъстър в Mongo Atlas платформата, MongoSH командата би имала следния вид. Ето, успешно се конектахме, подадохме адресът на клъстъра заедно с юзернейм, с който се аутентикираме и вече сме конектнати към тест базата, тъй като не сме подали конкретен дейтабейс при опита за конекция. Командата showDBs ще ни покаже всички налични бази на инстанцията. С use командата можем да изместим контекста от тест базата върху друга база. Нека, например, да използваме sample supplies. И ето вече сме в контекста на sample supplies базата. С show collections командата може да видим всички колекции, които са в настоящата база. В случая имаме само една колекция и това е Sales колекцията.